Здравейте хора, съм GameBG и на този клип ще снимам на Fun Run. Първи епизод на Fun Run от скоро на второ лево ли ще не знам. Да, днеска качих 2 клипа, може и 3, може и доста. Не, аз пък и доста. Може и повече да качвам, защото вече мога да снимам. Това ми харесва, ето това. Васамани 2017, с това съм аз. И в момента скачам и пускам, защото винаги знам, че някой отзади има едно такова острие. И просто качвам да не ми вземе щита, обаче сега ми го взе, като се върна. Така. Ето ти един капан, ето тук е така. И напишете и на тази игра коментар, ако искате още епизодчета. Мале. Бързина. Не. Стига бе. Не мога да тръгна. Така, скоро мога да направя един клип, който този клип ще изненада хора. Надявам се да ви хареса. В другия ми канал. Другия ми канал в момента ще го кажа. Мариан Петров. Това ми е другия канал. Нямам клипове за сега. Но смятам да правя доста. Тут там ще съм с програмата Viva Video, ако някой иска да знае платената. Big Player. Да, Big Player. Я взех най-накрая тази награда. В момента, ако се чуете, защо толкова много пари имам, защото събирам за това. Чакайте. Всъщност не знам кое е си купя. Напишете ми в коментарите, ако гледате този клип, кое е да си купя. Това или скейтборда. Едно от двете. Мен се малко малко повече си мама кефи, това не знам. Обаче това е по-ефтино. Ама пък... ще видим. Второ място бях. Сега да видим следващата игра. Аз бях задолу. Ето вижте, аз съм последен и имам острие. И последния момент ги видях. Щит имам. Кой ме дръпна и сега ще го гръмна. Не, то с гащи късметлията беше. Тъмън да гръмни и... не, стига. Тъмън да гръмни и му се падна бързина и ни гръмна. Айде, давай, я ця. Хоп, първи място. Не! Давай. Ужас. Не, то стория е всичко. Не, или той има щит, Не, стория! Защо има щит? Yes, първи. Бум! Не! Защо? Yes! Не! Кой ме дръпна? Защо ме дръпна? Стига! Той умря. Умри! Не! Ужас. Такова напрежение. Но, по 3 ще ми направя парите. Напишете в коментарите, предния клип казах, ама пак да кажа, ако ще не сте разбрали. Напишете в коментарите на коя друга игра да снимам и дали ви харесва тази поредица, се каже, защото смятам да снимам доста на Fun Run. Добре, пускам следващата игра.
И пишете ми в коментарите дали искате да снимем на FIFA 16 за телефон, Ultimate Team или в 17 за телефон. Ама тя не ме кефи, пишете в коментарите. Ако я имате, ми пишете долу дали ла кефи. Никой не може да въби. Просто когато сгрешите атаката, какво става тук, бе? Просто когато сгрешите атаката и ви пуска пак да атакувате. Много тъпо. Ние само с острията играем. Не е като нормалната FIFA да играете срещу други отбори и така, когато сгрешите атаката, ви пуска пак да я правите. Много тъпо. Мен лично много не ми харесва. Само аз ли съм тук така честа жертва? Гледай на 4-то място. Къде отиде първият той? Тук е така. И се надявам някой да има. Не, аз съм на 4-то. Аз направо ме разсипаха. Имам шанс. Така, yes. Не! Така, нати. На, бе. Не, 4-то съм, не. Нямам никакъв шанс. Не! Да те фани дано. Пак награда, яко. 150. 16 кила. Не знам, какво трябва да направя за пести. Искам много да правя спин. Имам ли спин? Имам спин, бе. Не, нямам спин. Нещо спечелих. Какво спечелих? Хора, в момента на истината. Костенурката, yes. Тя бе скъпичка май. Или ефтина беше, сега ще видим. Яко. Ама с тия дрехи не е яка толкова. Или чай да измени очилата и му остане по-яка. Не, аз не имах и такива. Добре. Така съм сега. Добре. Не, защо влезах при приятел, никой не е онлайн? Що скочих аз? Съм свикнал всеки път да скачам. Нави сега. Не! Само как изкръщях. Не бе, стига бе! Само точно ми ли реши да учиш? Тази игра за мен е на късмет. Каквото се падне от кутията. Да, и за месене и скила, защото, примерно, ако постоянно те забиеш в стените, да, нормално. Не е баш толкова на късмет, все пак трябва да знаеш да играеш. Този глава финишер Разов погледнах малко настрани. 6 секунди зад мене. Вау. Аз мислих, че веднага финишера. Пак ли спечелих награда, яко? Долу ми изпише, че награда гаси, аз щях си продължа след. Долу. Yes. Не! Къде сме? Аз не можах да разбера. Точно пак той реши да се сложи балона, където аз с него гръмнах. Добре. Сърцето. Много хубав късмет имам. Не бе! Да, това как да скочиш там? Аз се ударих в тавана. Не, кой пусна бърза? Най-само изпревариха край. Yes! Не! Да ти свърши! Yes! Изпреварих го. То спа горе. Ракета!
Къде е финиша? Първо място със сигурност. Оф! О, не! Маля, аз в последната секунда го видях пред това. О, ес! Ще се спинвам ли каквото е? Спин! Е. Спри! Не! Спри! Ужас. Точно тук ми се паднаха тия очила, дето му видяхте от начало с тях. Много се вживявам. Тя играта е много интересна. Пак ли бе? Само с острията ли пак ще играем бе? Аз предния път как не го забелязах това? Оф, гаси късмета. Той пусна острието във въздуха. Той май през мене мина. Как не умрях, не знам. Не, ти ме гони! Ох, майко. Видяхте ли? Имам предчувствие, че сега нещо дойде зад мен. Скачай! О, майко! Такъв късмет никой не съм изкарал. Финиш лайн! Без проблеми! Типа много бързо, аз един път не умрахте. Yes! Хайде! Не мога, вече съм в клан. Как да ми го обясня всеки път? Много желан съм. Всеки път ме иска да отира в някакъв клан. Не, сега кой да дръпна? Айде обяснете ми. Как ще му пуснете на отбере, като съм с магнит? Навися на вас. Ако се чуете защо, когато само хора, които са пред вас, само тогава може да дърпате. Иначе магнита да работи. И да бях си... Не! И преди какъв късмет имах веднага. Той като паркур. Не, как точно пред това? Ой, как не му обясниш, ми нямаше. И сега ще гръмнеш, като ти камера. Кой пусна? Той стреснах се, че това моя да ти игра. Кой ще изпреварва? Ще ти хареса на моето очи. Не, и защо ма дръпна? Тама скачах. Как? Аз не съм наскачал. Не! Трети бях. Върнете се и вижте, трети бях. С една стотна. Как? Върнете си и вижте, че аз го изпреварих пред финиша. Върнете. Долу. Не бе, защо? Колко време стана клипа мен? Колко? 13 минути. Охо, аре последно. Не, той по-после няма мода. Добре, за съжаление, до тук трябва да приключим с този клип, защото максимум е към 15 минути, после трябва да режа от клипа. И затова на предния клип отрязах малко от края. И затова извинявайте. Но извиняйте, че там не беше шум, обаче когато Крис ми се обади, тръгнахме да говорим, шума на клипа спря, мен не ми се прави нов клип. И добре хора, това ще е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал и да искате още, и да искате да направя поредица на тази игра, защото мен изключително много ми хареса и да надявам се на вас да ви е харесал. И това беше всичко от мен. Чао!